Къде ся в гъра с твоя несносна, чезещи в пепел, враждебни лица? За 55-ти път в Чирпан бяха открити и яворовите януарски дни, които са посветени на рождението на поета Пейо Яворов. Роденият на 13 януари 1878 година Пейо Тотев Крачолов е смятан за един от най-големите български поети на 20 век. Мотото на таз годишното издание е Яворов световен поет. Честванията започнаха от родния дом на поета и революционер, където беше запален традиционният Яворов огън на поезията и пренесен до едноименния парк, в който се издига паметникът на твореца. Там вечният огън на поезията беше продължен от заместник министърът на културата, доцент доктор Пламен Славов. По време на тържествената вечер за 11-я носител на Националната Яворова литературна награда беше отличен писателят Борис Христов, а слово за Яворов произнесе член-кореспондентът на Българска академия на науките доктор Иван Границки. Пейо Яворов с магическа сила вече повече от 110 години непрекъснато ни притегля към себе си и ни завладява непреодолимото желание да го препрочитаме. И с всеки нов прочит ние откриваме непрозирани пластове от съкровища в неговото слово. Първата вечер завърши с концерти на Марина Табакова пияно, Кристиян Чернев виолончело и Зорница Иларионова цигулка, както и на хор «Детска китка» с диригент Яна Делирадева. Днес честванията продължават с кръгла маса на тема «Хайдушките ни купнения» с участието на видни експерти на Яворовата поезия – професор Михаил Неделчев, професор Димитър Михайлов, професор Цветан Реакьовски, доцент Елка Трайкова, Катя Зографова и Трифон Митев. Организатори на Яворовите януарски дни са Община Чирпан, Фондация Яворов и Къща-музей Пейо Яворов под патронажа на Министерство на културата.